И здравейте хора, аз съм Фунито и това е втория епизод на самотното оцеляване. И Set Home не става, пробвах всички команди, нищо. И отивам да си довършим екрана. Поставя ги специално. Както казах, първия ден няма да го ще го направя на Timeset Day. Не. Защото мобовете ще ме нападат и така нататък, и така нататък. Ще сложи някакъв нещо кофар. Те врати, тук да се личи, че тук ми е къщата надолу. Няма кой да ми открадне. Освен зомбитата да се забият и после, когато трябва да нещо да прави. Да. О, и тикви има! О, мага. Сега ще си взема. Тези често такова. Ще да. И ето късмет, тикви. Много голям късмет има се вече. Точно и едно зайче. А сега ще покилна. Къде отиде зайчето? Да, пак. Мале, колко много тикви. 5, 6, 7 и 8 тиква. Готово. Значи са по 8. 9, 10. За сега получавам само по... Опа, сори. Пак ще те убия, нали знаеш. Това, да те убия. Ти се бъгна, ето, вече нямаш проблем, няма да се бъгваш. Айде, щом всички се бъгвате, вече няма да се бъгвате сега. Къде са само? Елате тук. Искам кожата ви, дайте тук. Няма да се бъгвате, ето. Живота ще ви е добър горе и долу. Айде, щом са толкова зли. Фада, отивайте. А ти си търси майката. Имаш ти още една майка? Ужас, трябва не да е. А ти има, стоя тук на едно място. Може да кил. Ще се развия, мисля, че тук много добре. Много. Не, там няма сега да отива, че си ги изпили. Аз не гледам много къде са ми къщите и това. Сега, опа. Спарта! Браво! Малето, what the fuck ми били направо ме разби. Спарта! Само това се чух от него. И когато съм на море на буната, скачам и казвам Спарта! Yeah! И по едно време се чува Ебание! Миньоните отварят мале. И ме отварят. Все пак са врачанските миньони. Вече си имаме тикви. Тук ще направя поне 1, 2, 3, 4, 5. 5 тикви за такова семена. 20 готово. Тикви. Тук сега ще правя и готово са. Я да сложа една. Не става. Къде ми отиде другата? Так му щях да се сложа за глава. За това много бъгватка. Ето, готов съм да си направя една броня река. Ето и почвам да се развивам добре и тъмно. Ама нямам място за добре. 1, 2, 3, 4, 5 добре. Хвана се промета и после отиваме на лафа за крафи. Още 4 минути съм стигнала вече.
И сега слагам с чешчето. Слагам си тук храненето. Слагам си всичко на тази, после ще... Това епизод почти няма да правя нищо, само ще стоя и ще... нещо ще правя. Ама не искам какво да правя. Да си разширям къщата. Да вземем лопатката и почваме. Да знаете, че ще спра на пал... Тук има вода. Ще разширям от другата страна. Няма да бъде сега. Накъде? Но тук. Сега. И хора, ние сега се... Хора, тук сме направили това малко разширение. Нищо не съм пипал, само е това. И си продължавам. Тук малко. Става ден. Сега ще читна малко, ама няма как, трябва да ми тръчва. Аз не виждам иначе в минута. Добре бе! Лък не виждам. На брат ми си. Това ми помеде си така, айде. Малко ще изтване. Няма нищо. Има ли геймър, бе? Вот. Сейчас не видим. Вау, не видим се. Мога да минавам през стени? Вау, готско. Аз съм невидимия човек. Сега много готино да се направи Game Mode 3. Перфект. Мали Game Mode 4? Не, само до 30. Аз ще минавам през мобове. Ще си убивам крави. Опа, ето тук има моб. Ще мина през него. Ще мога ли да го кил? Вау, аз съм в готско, аз съм в това, в паяк. Това е много готино. Не искам вече в паяка. Не искам в паяка. Хора, ще се върна, когато го правя, защото не знам как. Тук съм, хора, разбрах как от Shift пила. Я крипър, много искам да видя при крипър. Как вижда той? Сляп. Вау, готско, той вижда какъв готин начин. Мене как ми е виждал? Странно. Пака вижда, има хиляди очи. И отивам при кравичката. Това епизод може да е само разгледан, чието не е разглеждан. Да ми е крава. Това има крава. Как виждаш ме? Да. Крава се вижда обикновено. Не, паяк ми се вижда. Ще видя как вижда това там. Хора, сега идвам. Спирам. И хора, тук сме октопода вижда само пододен си, че не съм мън. Се едно час съм в тяло. Мале, искам пак да пробвам с крипъра и да дали ще мога да му таковам с тялото. Не мога с съжаление. Това ще да бъде перфектно. А зомбите няма ли тук дяволите? Няма. Пиш си сутрин само тук. Я не бягам. И сега ще да пиша time set day. Не. Set.
Идиоти.